Здравейте, банда! Аз съм Тодор Петров, а вие сте с каналът на Трошан Фишинг. Днес, банда, се намираме на езеро Света гора, което се намира точно в Велико Търново, на главния път Варна-София. Като риболовът, който ще се опитам да проведа, ще бъде метод фидер. Ще търсим целенасочено шарани, едри, пък каквото може и дребни да дойдат, знае ли човек. Декември месец, студено е, вижте каква мъгла пара излиза от водата и долу, къде скочи рибка, идеално. И долу можем да видим, че е замръзнало, има лед. Да, но въпреки това надявам се да успея да изложа няколко шарана, дай Боже, за да се направя моето лично удоволствие, също така да покажа и на вас кое как правя през зимните периоди и нека да научим повече хора да се радват на спортния риболов. Платения спортен риболов. Дивите риболовци, дивото. Това в кръга на шегата, разбира се. Ще ви покажа какво съм си приготвил като захранчици. Сега ще ги забъркаме първо и тях. И започваме с разпъването на багажчето. Но първо, както винаги казвам, правете си храните, за да се увлажняват правилно, докато вие си разпъвате багажите. След като си направите първото упражняване на храничките, може да започнете да разпъвате въйци и така нататък. Хайде сега първо да забъркаме и захранките. И да не забравяме, докато цапне и да лапне. Всички необходими неща за вашите риболови може да намерите на сайтът troshanfishing.com. И така, нека да започнем първо с меката храна. Меката храна, на която ще наблегнем, между другото, понеже периода е такъв, че рибите предпочитат мека храна и много малки пелетки. Това е Tрошан Фишинг люта риба Hot Fish. Hot Fish, това ще бъде меката храничка. И в допълнение ще използвам фишмилови пелети, най-вече 2 мм, но все пак ще забъркаме и може би около 30% 4 мм пелетки. Защо? Пак ви казвам, финни структури, по-малки частици, по-малки методи, по-малки вафтери, по-малки куки. Фишмил 2 и 4 мм Трошан Фишинг. Така, като всеки път ви казвам, правете си храните и пелетките в широки съдове. Захранката е желателно да бъде в кофа. Изсипваме я. Ето, широк съд, за да може да бъркаме правилно и тази вода да достига до всички частици в вашата храна. След което 2 мм пелетки фишмил. Отваряме си ги. Тук ще изсипем може би половината пакет. Зимата много малко захранки отиват. Хубаво, че тези пакети моите са с ципове, може да ги затваряте за втора, трета, четвърта, пета употреба. Затваряте ципчето, ето така, и може да ги използвате и следващия път. Като отидете на водоемчето, отваряте ципчето и си изсипвате. В случая ще направим точно половината пакет. Съвсем леко. Като ще добавим и много малко 4 мм фишмилови пелетки към двойката. Колкото да има някакви едри частици, все пак на дъното ще ловиме шаранчета. Ето така. Много малко четворка. След това започваме съвсем леко да увлажняваме. Всеки път ме питате колко вода да слагаме. Без значение каква захранка ще си правите, винаги трябва да добавяте по-малко вода и да я проверявате храната през 10 на 15 минутки. Едва ли има точна формула, понеже през топлите периоди тези захранки дърпат по-бързо водата, тя изчезва, т.е. ако сте използвали половин литър за 1 кг от дадена храна, вече няма да ви стига. През зимата е по-студено, по-трудно пият вода, т.е. ще ви трябва по-малко количество. Но, разбира се, затова е най-добре добавяте по-мъничко и проверявате. Ето, в случая между другото оцелихме първата пропорция. Първото увлажняване може би да кажем, че е почти готово на меката храничка. Ау, какъв як цвят има. Вижте. Ете. Люта риба. Метод фидер на храна от Tрошан Фишинг.
Верно е, оцелихме я. Много яко стана и мирише. Стискаме, не се разчупва. Сега ще оставим обаче за около 10 на 15 минути да попия водата и ще я доувлажним. През това време обаче 2-4 мм пелетки ще ги разбъркаме на сухо. Тях можем да си ги увлажняваме между другото и с пулверизаторче, като по-правилният начин е с пулверизатора. Напръскваме ги хубаво. Аз лично съветвам да не си изкисвате пелетите, по този начин махате полезните сокове и мазнини, докато когато ги увлажнявате по този начин, както аз ви показвам всеки път, вие запазвате тези мазнини и сокови в вашите пелети. Без значение марка и модел. Абстрахирайте се, дори да не са моите, ако ползвате някакви други. Правете ги така, увлажнявате ги лекичко, пребърквате ги чистичко през 2-3 минутки в разстоянието на може би 15-20 минути и те стават чук. Така не може да ги объркате, не може да ги направите на каша, освен ако не излеете 17 кубика вода на 2 пакета пелети. То така, направихме и пелетките. Сега, оставяме ги да дръпнат първото увлажняване, почваме да разпъваме багажите, след това ще се върнем, те ще бъдат сухи, ще искат още вода и меката храна е тя, ще я доувлажним 2-3 пъти през 10-15 минути. Запомнете го. Хайде, банда! Така, видяхте, направихме първото увлажняване на нещата. Сега много важно е да използвате някакъв таймер. Не е нужно да бъде такъв, който е примерно за прикачано или така нататък. Може и часовник. Трябва да знаете на какво време, какво се случва с вашите риби и вашият риболов. Не се успивайте, използвайте определени таймери или някакъв начин да засечите времето, след като сте направили първото, второто, трето, пето, 10-то хвърляне. Хубаво е човек да изпитва удоволствие от това, което прави. В случая говорим за нашето любимо хоби риболова, а именно. И затова аз ви показвам всеки път различните къмчета. Тук имаме едни, да ги наречем ева чантички от Филстар с капаче, които са прозрачни, ПВЦ, кристал направени и в тях се държа всевъзможни неща. Много са удобни тези органайзери. С тях доста по-лесно си подреждаме и намираме абсолютно всички неща, които ни трябват. Ще ви оставя линкове за абсолютно всичко. И така, храничките са готови. Разпънах и двата фидера. Хвърлил съм ги по един път, защото съм нетърпелив, докато започна да ви обяснявам и така нататък. Викам, ще направя 2 хвърления, да видим дали ще излезе някой шаранч. Сега, желателно е през тези студени периоди, когато шаранът вече не е активен, не се храни, не търси така храна, и когато отиваме да правим нашите излети, да сме с 2 варици. Защо с 2? Защото така ще можем да пробваме на различни дистанции и на различни места, къде евентуално са тези риби групирани. Защо? Защото през летните периоди, когато храним, има ефект, събираме рибите, но сега те не се движат и по-трудно ще се случат нещата. Затова е желателно с 2 варички, така шансът ни да направим излета успешен е доста по-голям. И така, общо взето, докато ви казвам за какво стана дума, вече имаме и първо кълване с първото хвърляне. Айде да видим сега какво шаране ще излезе. Бате! Даваме задния ход на макарата. Това за сега не тежи много, ама да видим реално какво ще излезе. Понеже рибките са лениви и реално може и да е тежка риба. Айде, ева тук. И дано да е някой бабачка. Айде. Спортно шаране. Така, ето го. И първото красиво шаранче,
които клъвна. Ето го. Страхотен шаран. Първо мятане, първа риба, зимна. От езеро Света гора. Красота! Хайде, продължаваме. Така ми харесват нещата. Първо хвърляне, първа риба. И тя много прилична риба. Сигурно е двойка, тройка шаране. Сега стартирам първо само с меката храна. Двойна пресчика, като съм сложил пушещата люта рибка. Това вафтер, между другото, май се окаже голема работа. Аре, хвърляме пак. И казваме, докато цапне и да лапне. Цумбур. Нежничко приземяваме филерчето, оставяме го. Мега яко, честно ви казвам. Първо хвърляме първа рибка, да не остане така. Случило се и това по принцип, ама не, няма да се случи така нещата. Днес ще има много хубав декемврийски зимен риболов на шарани, езеро Света гора, като, пак казвам, ще започнем с два фидера. А ако има някаква супер, хипер, гига активна риба, която да се храни толкова много, ще махнем единия фидер и ще бъдем само с единият фидер. Само искам да погледнете масата. Фън шуй. Значи подредено е като за списание. Мека храничка, пелетките, вафтери, храни, преси, тук имаме хранилки, малко пушеци и така нататък. Много яко. Човек трябва да изпитва удоволствие от това, което прави, така че правете нещата с кеф, за да ви е хубаво, приятно на вас и да запомните всеки един излет, който правите, без значение на платено или на диво. Сега, първия шаран клъвна на около 10-11 минута. 10-11 минута, този ще го оставим сега повече времето, имаше някакви калваните и на него. Този е прехвърлен, сега ще видим какво ще се случи. Първата рибка излезе отново на лютата риба, пушещия вафтер, Трошан Фишинг. Тези вафтери, между другото, наистина се оказаха много, ама много сполучливи. За днешния риболов, понеже дистанциите са къси, едната е на нивото на кулата, другата е след него. Тук имаме пак индикация. Съм си подбрал два фидера. Единия е на Philstar Precision 360 до 80 грама с една макаричка Okuma Custom Black. Мисля, че 4000 беше размер. И тук имам другото фидерче, което е Aqualite Distance, пак е 360 и съм му сложил една Daiwa TDR Distance. Да, къси дистанцийки, голям кеф. Стига с това маане, стига с тия простоти. Научете се да изпитвате риболова, научете се да изпитвате кеф от риболова на къси дистанции. Има такъв, не е нужно да прехвърляме съседния водоем, за да хващаме риби. Да, банда. Очакваме следващото калване. И така. Хайде! Хоп! Хайде! Втора рибка. С малко по-голяма пауза от предходната. Но тази пък между другото върви доста тежичко. Предната по-бързо идваше. Сега даваме обратния ход отново. Айде да видим какво шаране сме лепнали. Някой 20-ка. Оп. Айде насам. Браво. Ева тук палавнико. Да. Дори тук до брега изя се бори. Въпреки, че водата е супер студена декември месец. Много добре работи фидерчето между другото, 360-ката. Айде, окипчето. Още една прекрасна рибка, декемврийска, от езеро Света гора.
Ай! Още един красив шаран, декемврийски, на метод фидер от езерото. Вижте каква червена перка има това, между другото, много готен. Красавец! Докато презаредим и хвърлим, веднага клъвна още едно шаране. Между тук е само на едната варица от двете, на дясната, която е филстъра. Явно там съм успял да ги посъбера и да им намеря дупчицата, за която ви казвам, че зимата е много важно да се открие къде са рибките, защото тази лявата, която е почти на същата дистанция, няма никакви индикации, докато на тази дясната вече трета риба, и като тази трета риба между другото е доста бърза, на втора минута си клъвна. Даваме си пак обратния ход. Защо ползваме обратния ход на макарата? Може да видите тук отдолу специално тази. Защото когато тръгне да взема рибата, ето сега и даваме да се вземе, по този начин няма напрежение на влакното по водачите и не пресъква влакното, т.е. щадим си влакното. Не е задължително, разбира се, да се използва, но може да пробвате да се научите. Обаче тежка риба е, а може би е същата. Като гледам как се бори. Ох, бате! Декемврийски шаранчета от езеро Света гора. Как гънат сопите. Айде, моето момчева тук. Да, същия размер, може би около 3 кг. Перфектни. Уху. Перфектни шаранета. Вземаме кепа. А, той е по-голям. И то доста по-голям. Чак доста няма. Опа! Ама е добър. Топалка. Зимна топалка. Да. Вижте. Прекрасна рибка. Виждате ли как е цапана по люспите? Това означава, че лежат по дъното, заравят се в тината и не се хранят много. Този случай се хранеше. Да, и успяхме да го изложим. Трета риба, прекрасна риба за метод фидер, особено за декември месец. Нали бе, братле? Така, трета риба отново е на лютата риба по шещ, но какво направихме, понеже е 8 по 10 мм, срязваме може би една трета от него. Така. Вижте какво се получава. Само намаляме диаметъра и го закачаме по този начин на куката. Тоест на винта, като вече тук страфтана е по-малка и се надяваме, че презентацията ще бъде по-добра. Но и куката намалихме, 12 номер сложихме като размер. Ето така. Сега, айде да покажем и какво правиме. Hot fish, лютата рибка, една преса. Слагаме си. Втората преса, слагаме първо вафтера. Ето така. И след това посипваме. Слагаме с пресата, леко смачкваме. Вуала! И хвърляме. Хайде, докато цапне и да лапне. Хоп. Удариме клипса. Приводняваме, натискаме леко върха да потъне кордата. Вижте как се съединяват двечките сега. Изчакваме малко. Още малко. Потъна. Хоп, и оставяме фидерчето. Обираме леко линията. Това е. Чакаме да клъвне. Хайде. Това е добро. Чакай. Ти снимаш там, нали? Вижте какво мощно калване, гледайте за какво стана дума.
Това е добра риба. Да. Обаче как искаше да вземе фидера направо, наистина. Чудо. Да, значи определено намалянето на размера на куките плюс рязането на вафтера дава доста по-добър ефект. Напълно нормално предвид зимните шаранчета. Те са вече не така активни, летаргични, не се движат много, както ви казах и в началото, не търсят много храна и трябва да сме доста по-финни. Предимно мека храна, малка кука, в случая 12-ка и рязан вафтер. Даваме пак задния ход. Така, майсторе, снимай дена на какво прави. Как се е отгинал? Я да видим сега каква рибка сме лепнали. Ух, на дяда. Тук прасенце. Ще се покажеш ли? Вот така. Браво. Красавец. Така. Това се казва работа. 4-та рибка, декември месец, езеро Света гора. Кълът, яко. Обаче тежките са с еднакви размери. Ето го. 4-тото шаранче. Много хубаво пак. Топанче. Ох, че се наежи перчетата. Красиви, много красиви декемврийски шарани от езеро Света гора на метод фидер. Трудно е, наистина, но пък не е невъзможно, така че ако и вие желаете, може да си пробвате късмета с тези страхотни шарани. Тук виждате и панаира. Сега, най-якото нещо искам да спомена. Виждате ли как съм направил различни цветове на кутийките? Това нещо е с цел, за да разгранича какво има вътре. Тук има нормални дъмбер вафтери, 8 по 10 мм. Синьото, зелените, всичките с зелен етикет са пушещи. Вече различните видове. И тези, които са с червеното етикет, че тези са процепените, които стават за ластиче и с 7 мм. Тоест 3 серии. Една червена, една зелена и една синя. И между другото, напролет очаквайте нещо ново. Нещо ново съм подготвил, разбира се, но нека да дойде това време, ще ви запозная и с новите неща. Не, че тези не са на 2 месеца и половина, 3, но нека да има и нови неща. Така, тази беше между докато цапне и да лапне след поредната рибка. Хвърлих и веднага взе фидерчето. Явно тази хранилка, ще да кажа, както казват дядовците за хранка, хотфиш, се харесва доста и на шаранчетата от езеро Света гора. Ето го, какво прави дрена на мекица пълна. 3,60 дистанс, но работи много добре между другото. Усещам, че шарана е с абсолютно същите размери. Така по борбата му. Да, красота. Декември месец. Сутринта, като идвах тук до Кея, беше замръзнал. Значи е било минус няколко градуса, а в момента е може би около 7-8 градуса вече. А този е по-мънчък. Но ето, че има вариант, в който можем да ловим и през зимните периоди шарани на метод фидер. Моето момче. Опа! Пореден. Както казва ония братовчет, този не е Дон Педро Токмакис, но е пореден. Чакай сега. Ето, сравнително едно по-малко шаране като за днес, но пък е декември месец, декември месец шарани на метод фидер. Айде, продължаваме с този прекрасен риболов. Верно няма такъв кеф. Декември месец да ловиш шаранчета на метод фидер и то много хубави класни шарани по 2-3 кг съвсем грубо. Това е просто мечта за всеки риболов, който обича спортния риболов, разбира се. Да, на платени водоеми, където човек идва да си направи удоволствието,
да прекара известно време, примерно с семейство, приятели и така нататък, да се направят някоя снимка, да се позабавлява човек и така. Нали, това е доста по-различно от хората, които ходят за месо. Те няма как да разберат това, което ние обичаме да правим, да седнеш тук, особено както са го направили хората на Света гора с кейчета, чистичко подредено, сядате, ловите рибки, съберете си багажа и си тръгвате. Това между другото е нещо, което трябва да работим съвместно риболовци и арендатори за по-добри условия, съответно да има къде ние риболовците да ходим да ловим, а също така и арендаторите да изкарват добри средства от това, което правят, защото това да стопане с жълдоен, предполагам, че не е никак лесно, да. Ето ги двете фидерчета, дренанчето, филстара, имам 3 риби на филстара, 2 на дренана, долу-горе са на една и съща дистанция на около 40 метър, съвсем грубо, без да го меря. Разбира се, между другото, това е топ глава за кеп на филстар. Вижте, широка, голяма, влизат и огромни риби и цената е убийствено ниска. Препоръчвам ви наистина горещо. Аз я използвам дори на републиканските състезания. Филстарката. Също така и пушеците. 6 различни вида пушеци в много удобни разфасовки, където може да си мажете вътре вънка. Какво взимали? Докато говорим как си взе. Леле. Кълват ли шараните през декември месец? Кълват и то яко. Да видим сега това шаране, какво ще бъде. Така, Бори се доволно. Да е нещо по-едръчко. Сега ще разбереме. Хайде, моето момче, обаче трябва да внимаваме с другия фидер. Хоп. Тук е заобиколихме. Хайде. Шарко ела тук. Опа! Айде, готов е. Чакай. Прашчо. Така, ето го и поредното красиво шаранче. Стой. Добре, не иска да седи. И така, докато чакаме да клъвне, нека да ви спомена и няколко неща за днешния риболов. Едно от любимите ми влакна, които обичам да използвам, това е на Филстар. Прецижен фидер с диаметър само че 0,26 съм навил. Маслено-зелени ролчици, много яко влакно, 150 ролки. Може да ги намерите в сайта troshanfishing.com. Както ви споменах вече, основното влакно при метод фидер риболова винаги запомнете, трябва да бъде монофилно влакно с диаметри от 0,20 до диаметри 0,26 най-често, да. Но за повод можете да използвате плетени влакна, като плетените влакна предават по-добра презентация на нашата стръв, защото се движи по-добре във водата. Аз обичам да използвам ето това влакно, което е на лазер Elite Bright 8 нишково с различни диаметри, големи ролки са, имате за адски много поводи да си вържите. Едни от любимите ми куки, най-хубавото е, че се предлагат с контра и без контра. В случая аз ловя без контра, понеже така съм свикнал, но ги има и в вариант с контра. Това именно са на Филстар премиум фидер, прецижен метод с различни големини от 6 до, мисля, че 14 номер се предлагат. Тези и още други може да намерите на сайта troshanfishing.com и не забравяйте, докато цапне и да лап. И предния път ви споменах, но и сега ще спомена за няколко от любимите ми метод фидер хранилки, които обичам да използвам. Едните са ето тези на Fishing с сменяемите процепи, които можем да вадим и да сменяме грамажите по време на движение, по време на риболов. Тези хранилки са перфектни за далечни и за дълбоки места.
Ето, това перце стабилизира летенето, а другите, които са ето тези на през тандурата също много често ползвам и те са процепени и те могат да бъдат сменяни по време на риболова. Като по отношение на какво най-често искаше рибата днешния риболов, това, което забелязах е много малко пелети, да не казвам почти не ги искаше тях. Най-вече искаше мека храна, люта риба и вафтерчета. Взе и на цяло такова, взе и на рязано люта риба, пушещо. И другото по-успешно, на което имам вече няколко рибки, също е сладката царевица, 7 мм, което става и за рингче. И една рибка се излъга и на папая манго нормалният дъмбел. Това са трите вафтерчета от абсолютно всичките, които днес най-така сработиха. Може би защото наблегнах и на тях. Реално, ако бях пробвал с някои от другите, сигурно на тях щях да имам успехи, но като цяло по-малките диаметри може би наистина има значение и бяха доста по-успешни, отколкото по-големите. Въпреки че първата риба излезе на голямото и още няколко на папая мангото. Да. Чакам някакъв удар, но в момента стана сравнително по-топло и предполагам, че рибките, понеже тук е около 5-6 метра дълбочина, се вдигнаха на някакъв термоклин. Това е само предположение, разбира се, но въпреки това имам 7 риби, декември месец, за около 3 часа риболов, което е просто невероятно и разкошно, докато цапне и да лапне езеро Света гора, Велико Търново. Ето е зимната шапчица, Трошан Фишинг, може да видите с логото и мега якият сучър, лого отпред, лого отзад и на ръкава десна, какво пише? Докато цапне и да лапне. И това работи, да знаете. Който вярва в него, улови повече. Тази шапка и е още една лятна има в сайта, може да я разгледате. Също така и тениска с логото Трошан Фишинг плюс свичерът банда. Поредна рибка. Тази мисля, че е добра между другото. Това е напънала филстара. Сега ще видим. Леле. Да. Тази тежи. Не се бори много, но тежи. Хоп. Хайде насам. По-скоро мисля, че е нормално шаране. Супер. Така ще дадем малко авансче. Че не останаха ръце. С едната държа камерата, с другата въйцата. Браво. Това натежава. И то добре натежава. Между другото, обърнете внимание, вижте тая бланка прецижена до 80 грама, колко хубаво работи. Виждате? Прекрасно фидерче. Браво. Това тежи. Браво. Голям кеф е метод фидера. Голям кеф е метод фидер риболова. Казвам ви. Вижте за какво стана дума. Гънати верици. Мега яко. Браво. Айде да видим каква рибка ще дойде. Да видим се. Явно е, така се пресуква влакното, ама пък кефа от секащия аванс го няма никъде. Леле. Мисля, че фанахме топалката.
голямата топалка. Купиш тук докато цапне и да лапне. Дали моето момиче? Или моето момче? Мога се да го обърна. Сега вече махнахме аванса. И работим с задния ход на макарата. Но да, определено рибата е хубава. Щом толкова време се боря с нея, още не мога да я видя. Чакайте да я натисна насам да я обърнем. Я. Ало! На кога се опъваш ти? Не, рибката е добра. Но ще го уморим. Дано само да е добре забодено, за да издържи. Защото при такава голяма борба по принцип от тежестта си самата риба има шанс да направи дупка билото на джука или където е закачена на месото и да се откачи. Но ние се надяваме, че тази риба е забодена добре и ще излезе. Да го обърнем малко насам, сега натискаме на лявата страна. Дигаме нагоре. Аре, покажи за понята, видим де. Диван е такова. Охо, бати. Да, много хубав. Дълъг дивак. Леко. Трябва да взема кепа обаче, че вече е наблизо. Така, подготвям си го ето тук. Ще малко да го изморим. Трябва да се покаже да вземе малко въздух, но този не е от тези, които бързо искат да се покажат. Ела. Айде, покажи се. Дай. Сега, излиза. Краката ми, дай. Тръгна на другата страна. Не. Така. Идеята каква е? Трябва да контролирате рибата. Като тръгне наляво, обръщате надясно. Не трябва да бяга много, да не направи някоя беля. Сега се помъчим да я дигнем, само че е тежка и няма да се получи. Трябва да излезеш. Ох, бате. Пламка, снимаш? Малко трудно ще влезе в кипа. Добре, до някъде влезе. О! Изварихме я. О, бате. И го дие, бе. То стокмак диг... Опа. Дед го чакахме. Опа. Айде да ви го покажем на матрачето сега. Ох, на дяда. Чакай да го обърна. Има ли топалки на метод фидер? Мега! Ще го прибра до мене. Абе, може да ги има 10 кила. Не знам, голяма е наистина. Гледайте за какво животно стана дума. Прекрасна риба от езеро Света гора, декември месец на метод фидер. Вижте, мога да се скрие целия зад него. Кук! Супер яката топалка. Това е кеф. Айде, това е последната риба, с която приключваме това видео. Обожавам риболовът с метод фидер. Без значение кой период от годината е. Въпросът е декълве. Деникълве. След 4 часа ловене приключвам този риболов. Имам 7-8 рибки на двата фидера. Дистанция около 40 метра. Предимно на меката храна. Трошан фишинг клюта риба видяхте. Сега ще ви покажа и рибките. Между другото, рибките са много хубави. Средно от 2 до 4 кг. Класни хубави борбени риби. Въпреки студената вода и това, че те са вече лениви. Останах супер очарован между другото. Доволен съм, със сигурност ще пробвам, може би отново
януари месец на езерото, да видим как ще бъде положението. Знам, трудно е, наистина е много трудно, но пък не е невъзможно. Пак ви казвам, рибите са на определени места, храненето не работи, по-скоро работи търсенето. Така че търсете ги, където и да сте, на който и да е язовир, търсете къде са се групирали тези риби и със сигурност ще имате някакви успехи. Трудно е много, но ще имате. Да, банда, това е. За всички неща, които съм използвал, ще ви оставя линкове под описанието на видеото. Може да ги разгледате или директно да влезете в сайта trushanfishing.com и да погледнете за какво става на дума. Аре сега да ви покажем и шаранчетата. Ето и резултата от днешния риболов. Един огромен, може да видите, сигурно е метър дълъг и 4-5 по-малки шаранчета на езеро Света гора. Ами това е, банда. Ако ви е харесал видеото, палец нагоре и не забравяйте да се абонирате. Хайде, чао!